Между другото, Майке, как? Ние се разпънаме тодофани. По принцип, никога не правим такива лоши клипове, обаче днес правим. Дами и господа, здравейте и добре дошли в Trivia Door. Днес сме с Heaven и Nikicha и сме се събрали тук, за да играем Trivia Door. Точно така, тази игра, която е много, много, много... Кринч. Не е кринч! Изобщо не е кринч. Това е една своеобразна канадска борба с сивите вещества в нашите мозъци, така че... Може тежко колеги, еродити... да се преплесваме взаимно. Готови ли сте силата да... на умовете ни? Естествено, давай, готови сте да мерим гънки. Да мерим гънки, точно така. Ай, това много вика. Много вика, наистина. Ле-ле-ле. Аз нямам звук. Ай, че изкърца. Сега ви избираме базичките. Ето го, бе. Избираме базичките. Да, сега си имаш столичка. И само ще ви помоля малко да викате. А, почваме ли? Колко са мъжете в снега, не има ни върна. Моля! How about that? Това е забатила кера. Аха. Естествено завладяваме морето. Един път е, че не знам какво се случва много, ама. Значи, идеята на играта знаеш ли какво е? Ми, да. Ими това е. Друго не ти трябва. Мерси. Ночко ще се поправя. Завладявам територии като Брендо. Значи, когато вземеш територия, ти дава определен брой точки, сторите ти дава всичките точки на играта, ако му свалиш, но има три колички, трябва да познаеш три въпроса. Ама кефи кринджа, да. Ой, ле, котио. Аз съм го правил и не помня. Но ти сега не отрезе пътя към Heaven. Сега ще трябва само ще да се... Това ще правиш от нас. Ми да те видя. Аз не ще плен, да ги. Ай... Сега ще има тежко меле. Тежковица. Какво това е? Десли... Е, Декатлон... Фак, да! И защо не помислих между другото. Да, дека. Та игра между другото преди ме караше да рейджвам. От всички игри рейджвах на това нещо. Аз си вземах морето. А, ще има войни. Да. Кеш ми от морето. Тя ще беше много грешно тръгна въпрос. А! Стига, бе! Искам азени. Е, защо ти е? Риск пече или риск губи? Обаче аз някакво да губя. Четири, кой е четвъртия? Той ще просто по-бързо написа. Аз не съм го видел четвъртия. Ясно съм. Това мога да е продуцент. Той като 21-я член на пакта. Кой да си взема? Аз взема. Горе. Що ми взе София? Ей, момчета, в момента и тригата сме на 1800. О, балде, това ако не го знаете. Не, аз не... Не, аз го обърках. Да, 28. Окей. Окей. Това ще го кътнем, нали? Ага. Аз реших да напомпам нещо бързочко и така. Знаеш колко се притеснявам, като дадат някоя сторица? Да, и аз между другото. Не, аз ги знам, но просто, защото не стане злато. Да няма излагиш. How about that? Битка. Битка. Битчица. Тежка битля. Добре, добра. Ай, ще пърсна кочен. Директно ти влизам. Викаш да пърсна кочен. Бартер. А тук е с камаз. Мисля, че е управител на провинция. Да. Бартер. Това е въпрос от класа. Лакър! Лакър! Е, това е Easy Skins. Бре! Бре! Това ми се пада вълнешно. Да. Не бях готов.
Learn your biology, mate. Чек, какво пък чук? Знаеш ко? Я ще вратна! Атаката. Вие ще теглите кочените тежко. Аре, стига, бе. Ей, това е easy skins. Мет. Добре, иска да ви знам, ти казах правото. Боже. А, как се трия? Оле, бе, 2-9-то брат. Аз обърках, да беше чеф. Изи. Ох, за малко да цъкна 4, ще да стана. Като ме стимай. Скулптурни технологии. Скулптурни. Да, бе, ой, аз със крит. Гаден вързел. Тука ми върза тежко. Трите букви подсказват от името. Кур? Бро. Бро. А, то замина. Усили си тървам коня. Стига, умряхме? Да, изтърваваме коня, тежко. Чек, ето са, Саши от мъста. Удри! Ой! Ти в кочината. Ой! А, фак! Не мога да седя точно! А! Ти ден. И това е за скинс. Йоп. Мисля, че беше по-късно. Да. Добре, добре. Да. Базата ти малко причина нещо много интересно. Да. Ами... Скамаз, аз не мога да ти завладея твоята база. Не мога да ти нападна в твоята база. Приключи. Да. Това не може. Защото трябва да има извъз към столицата ми. Трябва да има земя до столицата. Лилав на тези светлета. Не е повече. Фак! What? Не мога да говоря. Ау, шит. Вече съвсем няма да мога да говоря. Фундешена ме изкуша. Да. Чакай, като брати. Ей. Бле, са, защото си по-бърз вързняк. С 3000. С 3. Да. Тежки е спорно на битчица. Ох, майко, пак! Толкова трябва. Какво? Кристална. Е, the fuck, mate? Кристална. Окей. Easy skins, дами и господа. Добре. Кристална сватба. Ти печелиш този рунд. Втори рунд. С господата ще извършим реванш. Какво ще се случи? Абсолютно. Време за втори рунд. Започваме. Имах 100%. Това път монитора ми е пуснат. Добре. Добре го каза. На затворените въпроси. Да видим сега къде ще ни пуснат. Аз съм изкамазен център в Каракачан. Чекай, аз къв съм. О, аз съм червен. Езера. Не съм сигурен изобщо. Не. Какво направи? Оу, шит, бой. Слабаци. Спира монитора, Петра. Нещо ми спира монитора, че. Да, чекай, да включа му. Изгасвам тежко. Аз ще си е. Дей го. Черноморския бос. Мити учите. Тук е да царе, моле, бе! Не! Никичи, мако,
буква тежка. По-малко трябва да е, по-малко. Абе, какво написах, бе, иска да пиша 18? Е, така справя. Се бак. Чакай да не се забакнем. Аз се завладявам тук териториите до моите приятели, сръбете. Мари да че николко ли има територията, предом кой завладяваш? То си пише, точките си ги пише, колко ти дава. Няма никакво значение. Повече. Fuck me. Що дам такива бързи отговори, за които заобщо не си го дам? О! Доста повече. Как ще кажа 17 лет? Моя е твой отговор по чат. Интересен отговор. Ири най, и чуден край. По чат, бе. Вече купица. Добре, разтягам се. Айде, стига толкова, чизня. Почвам. Вече не си афка. Представим. О, бой. Ето, спайзе. Повече калории има, отколкото има и количеството. А, калори ли? Не ми искам аз да дочат. Скамазейшън. Руси! Ай! Уруси! А, фак! 2008, окей. Бунк, чуш? Нещо изпозна ми се мишката. Да, да. Но рано е започнал, аз мисля, че 2019 ще е. Дай са какво затворих, аз къде трябва съм. Та игра ме кара да се чувствам тъп, не знам що. Е, те са някакви мега ранни въпроси. It's time for битка. Добре, не за питка. Аз съм между шамарите. Червено, червено. Червено, червено. Мисля, че е тъжката. Кой покемон, аре? Абе, ти защо ме слушаш, аз е бал, бе? Как? Под формата на Г. Абе, Фай, сериозен ли си? Как под формата на Г? Лошо, бе. Бетър не е стал лайф. Върфаргет. Лира. Бабанят. Пентиум. Лира. Васко Нунес, дебо. Васетова ти е. Васко. Браво, бе. Такия отговори, между другото, много ми върза. Усетих. Не, че ми върза, ами разсъждавам правилно. Трябва да махна от полезрението си. Оценява просто. Мисля, че е сив. Това е яко. Значи пробвам с обратната психология, не ставате. What the fuck, този човек за първ път го чувам. Не ми хвайде. Ти е влючен. Да. 90-та година, давай. Да, тук искам си ги свържа. Да, свинско. Естествено, че е свинско. Чакай, че аз докато съзнай, че отговарям, мисля, че се биеш с вас. Отговарям, гледам, отговорил съм. Да, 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 то въпрос, с който тук оцели. Брой, брой. Аре, бе, от тук, мисля да напише три между другото. По-бързи, аз към аз печели, както винаги. О, вижте, вече старах Италия. Остана ми самотното руси горе. Italy, my friend. Чакай, аз какво направи, бе? Ай, карамба. Айде, нападнете ма малко, бе. Ще скучая така. Justin Bieber.
Джони Дип. Джони Дип. Ау! Обърка го, исках долу да цъкна. Ау! Това е свещата. Скалас. Удрим! Сгасните монитора. Никич, време е за бой. Пак ли с мене, бе, стоят тебе мене, бе. О, стоя ли тя, бе? Тихо, ма, естествено. Easy skins. Те си го написали, хора. Повече отколкото си мислиш. Ай! Туди знай, бе. А, не скоро. Обаче виж как бавно се скамазе точки. По сто, ма драпа нагоре. Да, да. Еми като ме нападат, е какво да направи. Ич либеди. На синтхи, естествено. Полски, бе. Чист полски. Колко грешки. Е, вие не мога, вие... Не можем да борим, ние сме... Аз съм се опитал да горя. На око. На око, да. Аз май съм единствения, който играе така без монитор тече. О, това е Easy Skins. О, няма, това е един. Аре, бе, знаете го. Браво. Аре, бе! Читър. Карамба. Ето, това е единственото от пример, бе, на дам клините от групата. Повече няма да си игра с вас. Ой, сега ще имам китек. Така, аре ще вземе това за чиз. Ой. Никея. Easy skins. Това ти е поживял с тъбил. Damn, the meme... The meme is real! Мимо е живява. О, нещо се изравняем по точки, а? Аз искам територията обратно, естествено. Това е чиз, ако ме нападнеш и познаваш, ще мине с 100 точки. Ма какъв чиз? Не бе, какво... Ле-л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 е
Е, това не е честно. Йоп. Бях тежко бейтнат. Штоинг! Бях бейтнат. Штоинг! Бейт, е, това е клик бейтнат. Ой! А, фак, си спремар, ма, дейм, бой! Изи скинс! И са... Бат Тихело нарешава кой ще бият. Абсолютно. Давай, всичко за нищо. Неко, неко! Ой! Оуин! Как се прави, че знае английски обаче? Чувстваш ли напрежението? Усещаш ли го? Разпука, тежко. И са скрита лимонка. Усещаш ли го? Ракетата! Тони Найка! Аре бе, Селиван! What the fuck? Откъде го съм? Приготви се, Файс. Меч от пух. А? Не помислете кой е. Вой. Тига бе, меч пух не съм гледал. Мама, тъпо коп. Магарето е. На кенгура. Магарето е Йори. Верно е, магарето е Йори. Аз имах пушено. Край на играта. Ооо! Ти го изкамази за 100 точки. Скамаза побеждава отново. Еее, мислях да има обратна съдбата, ама. Аз съм най-добрия скамаз. Еми добре. Приятно беше. Еми добре. Аутро. Може да правите, господин. Давай. Хеван. Еми добре. Пол. Сега ли? Утре! Чакай малко. Когато победиш на Тревиадор. Аз съм последен, защо аз да правя аутро? Искаш да кажеш, че аз да правя аутро? Ми...
Никич? Ако искаш. Добре, да си направя турегат и боя. Значи... Не, айде, да, аз ще направя. Чакай, бе, сега да направим аутро сега. Аз ще правя аутро. Почвам. Почвам. Давай. Това ще го изрежем, нали? Не. Да. Благодаря, че гледахте този епизод от Кринджиадор. Кринджиадор! Моля, благодаря се за нашите кадали, за да ни направите по-умни. Един сабскрип плюс едно интелигентност. То знаете, че не тук махах и трябва да си спрете клиповете. Ами ще кажа чао! Довиждане!